Това е борсовата информация. След няколко дни на неудържим възход и на двете световни борси в Чикаго и Париж, пшеницата си наложи малка почивка. Явно брокерите започват да осребряват печалбите натрупани през изминалата седмица. Наблюдатели обаче смятат, че това няма да продължи дълго, защото в момента текат редица международни търгове за доставки, което е сериозен стимул за пазара. При царевицата в Чикаго развитието е все така динамично и все така положително, отразявайки големите количества, изнесени към Китай и други страни. Тук европейската продукция не може да се конкурира, затова и цените в Париж са в застой. На добър експорт се радва и американската соя, така че никак не се очудваме на покачващата се цена. Само за два дни соята поскъпна с повече от 9 цента. В френската столица рапицата не можа да се възползва от този развой на нещата и остана на червено. Ето и подробностите в цените. С 7 цента до 622,75 за бушел падна декемврийската цена на американската пшеница. При курс на еврото от 1 долар 18 цента, това са 193,90 евро за тон. Паричката пшеница загуби 2,25 до 209 евро за тон, като от декемврийския контракт при близо 50 000 сделки бяха продадени почти 2 милиона и 500 000 тона. Чикаго царевицата добави 2 цента и половина до 416.25 за бушел, т.е. 138.88 за тон. Ноемврийските фючърси на европейската царевица поскъпнаха с половин евро до 191.25 евро за тон. Тук продажбите бяха в размер на 65 000 тона. В Съединените щати соята поскъпна с 2 цента до 1073.75 за бушел или 334.32 евро за тон. При изтъргувани 125 000 тона от ноемврийския контракт, рапицата в Европа загуби 25 цента до 394,75 евро за тон. Февруарските и фьючерси поевтиняха с половина евро до 397 евро и за тон.